Асен Джунински е новият временно изпълняващ длъжността кмет на община Чупрене. Заради задържането на Ваньо Костин от специализираната прокуратура, административната дейност в община Чупрене беше временно прекратена, защото всички платежни нареждания, с които администрацията работи, нямаха нужния кметски подпис. Поради тази причина Ваньо Костин подписа заповед, с която реши секретарят на общината да поеме кметските задължения. Апелативният специализиран наказателен съд уважи желанието на специализираната прокуратура Ваньо Костин да бъде окончателно отстранен от позицията кмет на село Чупрене. Няма промени, заповедта си е в сила, консултирахме с юристи, заповедта е в сила и аз продължавам да изпълнявам правомощите съгласно заповедта. Ние де-факто нямаше тогава кой да изпълнява длъжността кмет, не можехме да извършваме плащания към доставчици и фирми, които са извършили някакви услуги на територията на общината, не можехме да разплащаме работни заплати, не можеха да изведат хората в отпуска или да се назначават или освобождават, защото просто нямаше кой да подпише тези заповеди. Изключително беше тежко положението, но слава Богу, преодоляхме този момент. Според апелативния съд, чието решение е окончателно, заради служебното си положение, Костин може да попречи на разследването. Това е една от причините той да бъде отстранен от кметския пост. Дуицата на кмет е осезаема и се отразява и на местно население, и на атмосферата в общината. Въобще, общината е малка, познаваме се всички, отразява се. Как? Не е нормална ситуацията, не е нормална обстановката, която се намираме в момента. Искам така да бъде разбран, че това не е нормална ситуация. Кмета на една община е кмет за това да бъде тук и да работи, а не да... Припомняме, че Ваньо Костин е обвинен в продажбата на фирми на свои родственици на общински земи, разположени на територията на бъдещски комплекс Миджур. Повечето от продажбите са били извършени без законна тръжна процедура, твърдят от държавното обвинение.